Здравейте хора, аз съм GGOO и тук до мен е брадовчетка ми. За съжаление не може да видите. И днес ще играем Subway Surfers. Тя е малко срамежлива и няма да говори. Сега. Тя е малка още. Не е много малка, на 7 години. Така. Аз се изтеглих вчера. И тя само ще гледа сега, защото малко е срамежлива и ако каже нещо, я е срам такова страхи. И добре, Вики, искаш ли да кажеш нещо? Не. Така. Хич не съм добър. Още нямам и един играч, защото се изтеглих вчера. Нормално. Така. Така. И между другото, Clash Royale нямаше епизод, защото нямах възможност. И само на Subway Surfers сега. 2 епизода само ще има на Subway Surfers. Пък после ще има и на Clash Royale. На Clash Royale събрах 20 000 и купих офертата за, как се каже, то чест. За Epic честа. За Epic честа купих офертата и хич хубави неща не ми се паднаха. Тя струваше 8000. И сега имам 10 000 пари. Ще взема един нърф. Такива пистолети са така. Пиу-пиу! Нърф. Скачай. Фак. Не бе, аз. Добре, за първи път да кажа фак в клип. Добре, доста минах. Забързах се. Времах. Я. И за малко да... Бар. Един. Имам още 2, трябваше да си купя още. Мала съм мега бързия. Добре, сега ще се опитам да мина рекорда на тези хора. Мина го! Окей. Това момче... Вземи го, браво. Това момче дали ще можем да му го минем? Ще видим. Ще можем. Така. Минахме му го. Минахме на 2 човека рекорда. Мале, този клип, това е нов рекорд.
О, не, сега просто е на късмет. Ще похуба два ключа. Все пак искам да си минем много. Да стана по-добър. Оцелей. Нямам някакви много трудни джъмпове. Добре. Сега ще видим какво имаме. Тук. Дали я взема дабл? Айде, новия рекорд. Айде, андалан. Така. 8000 пари. Моля. Някакви тук неща. Че, кое беше? Ето. Аз съм, къде съм аз? Ето ме. Аз преди играх много на Subway Surfers. Бях в шопа. Къде е шопка? Какво е? Ето. 500 дали струва? Да, 500. Да. Аре, сам пари. Ти 500 не ни върна. Но за какво някак с такова не искам отивам? Шапката. Последно. Плиз. Аре, бе. Хора. Мисля, това да за клипа, то всъщност беше това само да ви покажа какви играчи имам. Такова, пък да стана много дълъг. Само да си взема това. Ето. Клипът пък стана много дълъг. Аз просто мислих, че ще направя една тъпа игра. И... чакай, че го натиснах. И мислих, че ще направя просто една игра. Обаче се обърка и направих една огромна игра, която взех 8800. И хора, мисля това да е за клипа. Да си сложа един скриншот. Да. Това мисля да е за клипа и чао.